Тази рубрика достига до вас със съдействието на Diverso Hair. Every time better. Здравейте, аз съм Асен Налбантов. Вие гледате Hairstylist with по Code Fashion TV. Станах коафьор преди 21 години. Всичко започна покрай баща ми. Баща ми е бръснар вече от 45 години, от малък се върта покрай него и до ден днешен не спираме. Всичко започва благодарение на баща ми. Вдъхновяваме това, когато видя клиента, когато е доволен, когато видя усмивката му на лицето, изражението. Обичам да разкъсявам хората. Това ме вдъхновява. Check the mic and make sure it sound right, boys. Тенденциите в момента много е модерно, ето дори в момента, нали, къдривите коси, фейд постригването, има няколко вида на фейд постригването, тази преливка с нулата, помпадур, прическите, които имат дължина, много е яко в момента да се накъдри момчето. Наистина тенденциите, които налагам аз, това са стила на Наоби стайл. Всеки браснар си има стил. Нашия стил е малко по-различен от другите. Обичам да рисувам върху главите на хората. Обичам да правя рисунки по брадите, по косите. С това се различавам от другите. Модата се върти постоянно. Значи класиката от едно време, както и до сега, всичко едно и също. Ето, например, тази прическа, помпадур, височината. Еми, Елвис Пресли е бил с прическа на помпадур, така че тя няма да се промени и до ден днешен. Коя личност ме вдъхновява? В моя бранш доста следа и в Инстаграм, и в световен мащаб. Това са Роб, The Original, Арод, също много ги следвам. Но иначе като световни личности, аз много се кефа и на скалата. Sound right, boys. Когато някой клиент поиска нещо и видя, че не му отива, аз наистина се старая да го разубеда и да наложа моето мнение. Но все пак на първо място слушам мнението на клиента. Но как го разубеждавам? Той трябва да повярва в мен. Това е първата ми цел. Накарайте клиента да повярва в вас. Значи не бих казал, че всяка една прическа може да отива на всеки човек, защото всяко едно лице, всяко едно изражение е различно. Също много се съобразявам с стила на клиента, с обличането му, с визията му, така че съобразявам се с всеки един клиент. Очаквайте от мен за напред да развия много в по-голям мащаб самото обучение за браснари, защото в момента много се търси. Очаквайте също да отворим и нов обект, съчетан с барбършоп, бюти студио и разбира се, искам много да се раздадеме за младите таланти и да обучаваме младите браснари за напред.
Моя код фешън е Наоби стайл, стилът на Наоби. Sound white boy. Sound right, boy. Тази рубрика достига до вас със съдействието на Diverso Hair. Every time better.